При Ники е слънчево, но времето няма да е особено хубаво днес, така че поостанете пред телевизорите и чуйте следващата интересна история. Покрай древния град Хераклея Синтика, интересът към археологията в България рязко се повиши. Затова ще ви покажем едни разкопки, които са много близо до това място и още по-близо до най-малкия град в България – Мелник. Там вече пирамидите и виното не са единствените забележителности. За археологически обект на метри от традиционните механи и къщи ще ни разкаже сега Антон Чавдаров. Здравей! Здравейте, точно така, към мелнишките пирамиди вече добавяме и две църкви, построени една върху друга. Това представлява археологическия обект Църква Света Богородица – Живоносен извор, който се намира на много достъпно разстояние, пешеходно, от Мелник до сами туристическата пътека към Роженския манастир. Мястото е наистина много впечатляващо, много красиво, но повече за историята му, а и за археологията му ще разберете в следващия репортаж. Възрожденска църква, а под нея и една средновековна църква от 13 век. Това представлява археологически обект Света Богородица – Живоносен извор. Построени са една върху друга, понеже старата църква тя била в руини. И това е била практиката при лошо състояние на стария храм да бъде построен нов. Находките вече е трудно да се изброят. Красиви фрагменти от майсторски изработени стенописи, над 200 открити от камък, керамика и метал, частично запазени мраморни релефни плочи. Намерили сме различни предмети, монети, керамични съдове, метални съдове, каменна пластика, средновековна и възрожденска, интересно. Но най-интересното нещо са средновековните фрагменти от средновековна живопис, които са в момента в лабораторията на Националния археологически институт в музей за обработка, за да може да бъдат показани на зрителите. Обектът се изследва от едва 3 години. Проектът е на Националния археологически институт с музей при БАН в партньорство с музеите в Сандански и Благоевград, Министерството на културата и община Сандански. И тази част на Мелник до сега не беше, допреди да почнем нашите разкопки, не бяха правени археологически проучвания. Това е Роженското дере на, така е известно, понеже от тук минава пътя за Роженския манастир, стария път. Той е много удобен, понеже така не че тук минават туристи за всеки ден за Роженския манастир, така че идват хора. Той е един интересен маршрут, защото минава покрай пирамидите на Мелник, които са много интересни и не само за нас, но и за туристите, които идват да посетят България. Аз за първи път разбирам, че тук ще има нещо, един обект. Това ще е една придавка към маршрута за Роженския манастир и хората могат да се отбият, да видят нещо от старо време, от 13 век, да речем. Това ще е една идеална спирка за туристите. Крайната цел е, освен научната, да извлечем максимална информация за обекта и да бъде обекта консервиран, реставриран и социализиран. Т.е. да бъдат направени, зидовете да бъдат укрепени, да бъдат направени подходящи подходи и обяснителни табели за хората и това да бъде едно от приятните места за посещение и така да може туристите, които идват в Мелник, а те не са малко, да има какво да видят и от миналото на града. Засъбуди се Антон Чавдаров.